кесен, жестта и трейси, жестта и пирисели адала, така наречена Али Байрам. Най-добрият диджа, Али Алиша от тебе. Thank you.
Ето. Oh,
башлаве 20, 40, 60, 80, 100 лева и така да бе. Така, ачо хачка, тако сума е са? Ади тако. Ууу, танци. Една хубава, тежка песен, ама танчо, я ла малко ли това, певеца танчо да бе. Ешка Роман и Гриппа, кога ти бил танчо. Ето трябва да се спомням с тези години на танчо. Тук съм, тук съм, тук съм, тук съм. Айде танчо, молим се. Колеги ми. Do you do my Oh,
Благодарим много на певицата. Имаме толкова много горещава дала. 10, 20, 30, 40, 50 лева. 60, 50 лева. Сумай, сега. Четвърги вече няма. Тройка, двойка може. Направим една... Дебатка му направим. Направим една дебатка. Ходим в горе. Сумка на цялото, което е